Е там онова дългото. То е на 3 ската някакси. Трябва да променеш посока. Сега ще ви покажа. И остана една канадска рибава долу. Стига бе! Стига бе! Това в мата. Бати ти я леше. Бати, това все едно си нук кацна. Бе ти я леше. Валю! Ще го меташ и бе? Аре! Да бе, заобиколи през Перник. Вземи и сладолет от центъра. Тук там още по-зле. Оттам е по-стръмно, сега ще видиш, ако че е по-късно.